Слава на Бога, аз още по време на службата, когато се молихте, казахте, ако има някой проблем с ушите си, две години имах шум в ушите си. И слава на Исус, сега нямам шум и казахте, дали има някой болен от бронхит. Слава да бъде на нашия Господ Исус Христос. Нямам бронхит, нямам шум в ушите. Благодаря на Бога. Ама какво кашляш или какво? Кашлях много, храчки, лекарства. Абсолютно, нищо не помагаше. И от снощи си добре. От снощи щях да излезе, обаче видях, че много народ имаше. И сега слава на Бога, добре съм. В кое ухо имаше шум? В двата, двете уши. Двете уши имаше шум, и сега ги няма. Сега няма нищо, слава на Бога, добре съм. Къде беше това? Във Франция. А, да, във Франция. Във Франция имах апарат в едното ухо. Без този апарат аз не можех да чуя. И още по време на молитвата, от началото на службата, на вратата, получих огромно присъствие. Ма това е Франция ли? В Огняново при брат Михо, когато беше. В Огняново? Да. Ага. И ти каза, който има проблем с ушите, аз отидох. Кажи, какво става брат ми, тогава бяхме с маска. Ага, да. И обясних, че имах апарат, без този апарат не можех да чуя. И ти казах, че бях във Франция и ти каза, дай да видя този апарат какъв е. И отговорът твоя беше, че Бог ми даде небесен слух. И сега съм добре, слава на Исус. Кое ухо беше това? Това. Двете уши, двете не чувах. Ама това повече. Е, това повече беше. И слава на Исус, добре. И сега и чуваш, и шум, и няма, и шум, няма, няма нищо. Основен ремонт. И бронхит няма. Слава на Исус. Слава на Бог. Я да ви са този брат. Кажи, брат. Слава на Бог. Три години не чувах добре. Ето по свидетелството. Тая слушалка ми пречеше да чувам. И без нея не можех да чуя. Но в момента, когато се помоли брат Пламен, Бог употреби мощно и почувствах огромна сила върху мен. Сложи двата пръста на две души и сега в момента много добре чувам. Слава на Исус, слава на Небесно! Слава на Бога! А чакай, кое ухо не чуваше? Едва. Едва ухо. Я чакай да има пробвам. Исус! Исус! Е Господ! Слава! Ама аз съвсем ти си шума го казах. Я чакай пак още един път. Събор. Е любов. Е любов! Слава! Я да видим слушалката, пак я покажи. Ей, аз пък такава слушалка не бях виждал. Я от Франция. Френска слушалка. Френска слушалка. Обаче пък сега имаш небесна слушалка. Амин! Слава на Бога!